Към картината на снежното бедствие, след което вече пети ден десетки населени места са на режим, Мариана Трифонова предава. Мариана, добър вечер. Добър вечер. Почти без сняг, но на тъмно и студено. Така най-общо изглежда картината в засегнатата част на страната. Проблем създават най-вече големия брой счупени и паднали електрически стълбове. Стотици са трафопостовете, по които предстои да бъдат отстранени авариите. 115 са екипите на електроразпределителното дружество само в област Велико Търново, но въпреки това и тази сутрин десетки селища не само се събудиха, но и вероятно ще заспят без ток. Виждате фенери и свещи са необходими тук в Стефан Стамбулово, в село Стамбулово, където зрее недоволство. Десетки са се събрали тук, за да изкажат възмущение заради това, че започват пето денонощие без ток в селото. Село Стамбулово, една част е била осигурена с електрозахранване, друга част обаче все още остават на тъмно. Виждате хората зад мен. Не по-различна беше ситуация днес и в Петко Каравелово. Вижте. Четвърти ден жици сток пълзят по земята в село Петко Каравелово. От 4 денонощия на студено са и семейство Георгиеви. Не готвим, караме детето намазани филийки. Къде да готвим? Ето, един буркан лютеница и то и то. Семейството пътува за ток в съседното село през 2 дни. Това е за осветление за телефоните. Това е за UPS, за печката. В селото живеят около 1300 души. Електричество няма в една трета от къщите. Его, хора са къпят в приятели. Няма от 5 дена тока в селото. Ето, хавлята още е мокра. На свещи стои ми. Тежкият сняг е повалил 7 електрически стълба в района. Аз ако нямам генератор, и ако не давам, аз давам всеки ден по 67 лева за бензин, за да тази стока, ако се развали, кой ще ми я плати, нали? Какво ще правя? Аз всеки месец плащам 1200-300 лева токови. Един ден, ако закъснея, идват и ми спират тока, нали? По-рано днес енергийният министър Румен Радев обяви, че се прави анализ на снежното бедствие и очаква да бъдат възстановени 330 трафопоста. Има смисъл не само да се бяга след вятъра, а всъщност превенцията да е в резултат на осъзнати слабости и съответно на планирани обмислени действия след това, а не да оставят нещата на самотек. На тъмно и студено останаха и днес в Русенско. Енергийното дружество, което осигурява електроенергията, считам, че не си е изпълнил задълженията в пълен обем. А с липсата на инвестиции в населените места за подмяна на висящите жици с приплетени кабели. Проблеми с електричеството все още има и на места в Северозапада.